Доцент Димитър Илиев, министър на младежта и спорта, който ще връчи лиценза на Българския туристически съюз. Да. Искам с огромно вълнение и удоволствие да връча това удостоверение статут на Българския туристически съюз и да ви пожелая много ползотворна работа, много добри условия да създадете за българските туристи, да имате малко инциденти в планината, но много щастливи моменти. Заповядайте. Уважаеми туристи, надявам се, че вие присъствате на един исторически момент, в който България в лицето на Министерството на младежта и спорта и министър Димитър Илиев върна доверието в българския туризъм, в българския спорт и се надявам, че ние ще имаме привилегията и честта да оправдаем това доверие. Този документ не означава средства, означава работа и отговорност от всеки един от нас, от всяко едно дружество, от всеки един клуб. Пожелавам ви здраве, дълголетие и много сила, за да можем да оправдаем това доверие. Благодаря още веднъж на всички, които имаха дори малкия принос да може отново в България да има национално представена организация в сферата на спортния туризъм. Благодаря още веднъж. И на цялото ръководство на Министерството на младежта и спорта, както и на Българския туристически съюз, на многая лета! Намираме се на барелефа на Алекс Константинов. Надявам се дълги години поколенията за напред да помнят, да знаят тази дата и да може туризма в България да процъфтява и да се развива, както се е развивал до сега.